Здравейте на всички, аз съм Крис и днескащото видео, ако се чувам добре, не знам дали се чувам. Както виждате, се намирам на много по-различно място. Намирам се на много по-различно място, където всъщност смятам да направя поредния си влог за канала. И в днескащото видео реших да ви покажа това уникално място, което всъщност бях заснял на снимка и го пратих в моя Instagram профил. Ако сте видели снимката ми случайно в профила, ще оставя линк в описанието. И като цяло, нали, исках да ви покажа на какво красиво място се намирам. И ако случайно сте минавали на това място, може да ми пишете в коментарите. И нека да видим колко красиво място е това действителност. Защото наистина това място за мен е уникално. И може да се насладим на красивата гледка, която смятам да ви покажа тук. Между другото, по-нагоре е мястото, където всъщност съм с родителите ми и с някои други приятели. Защото не съм сам тук, естествено. За тези, които не са ударили по един лайк, може да го направите и да се абонирате за канала. И всъщност исках да ви предоставя тази красива гледка, която е. В момента малко времето се разваля и няма да е толкова слънчево, но... И като цяло е това, хора, наистина. Радвам се, че мога да ви предоставя тази красива гледка на това място, в това влогче, защото по принцип, ако минавам и друг път от това място, пак бих решил да направя такова влогче. И често казвам, ако ви харесва тази идея за самия влог, който направих, може да пишете в коментарите дали искате и бъдещи такива видеа за такива интересни неща. И естествено ще се постарая да ви предоставя още такава красива природа от тези хубави места, между другото. Пътя, по който се намирам, е малко тук. Ами добре, хора, тогава ще се видим след малко и това е. И така, хора, в момента се намирам на това място. Както виждате, съм близо до морето и не мога да ви опиша всъщност гледката колко е красива. Като цяло, просто това ми е първият път, в който идвам на това красиво място. Мога да ви кажа, че моите лични впечатления са, че това е уникално място, където може да се прекарате страхотно с семейството. И реших да ви покажа това място тук, където се намирам по-близо до самото море. Тук по-скоро, между другото, ако забелязват, има повече камъни и е по-плитко, естествено. Няма да се доближавам, че да не се удавя случайно на това място. И като цяло е това, хора, смятам след малко да приключа с влогчето. Това е някъде 3 минути. Не можах да ви покажа кой знае колко, нали, естествено. Мисля, че това е едно от основните неща, които реших да ви покажа от това красиво място. Може да не ме чувате много добре заради вълните, които естествено се чуват тук, но съжалявам за аудиото, може да не се чувам добре. Наистина, ако ви е харесало видеото, абонирайте се и лайкнете. И ако искате, естествено, както ви казах, бъдещи такива видеоклипове, пишете вашите идеи в коментарите. С радост би ги чул. И така, благодаря на всички, които гледате. Всъщност, може да видите корабчета, които се виждат тук. Сега, ако бяхте видели да преди малко един човек там, това най-вероятно е майка ми, ако бяхте семейство ми. И така. Ами, това беше, хора. Между другото, благодаря на всички, които най-вероятно са изгледали видеото до край. Естествено, благодаря, ако сте го изгледали. Лайк, субскрайб и ще се чуваме. Просто не мога да ви опиша колко красиво място е това, наистина. Трябва да дойдете тук най-вероятно. Не мога да ви обясня точно къде се намирам. Здравейте отново. Като цяло просто изразих частта, в която казах, че това ще е край към края на видеото. И затова, нали, реших да
довърша този влог с някои други кадри, естествено, които може би не съм ви показал. То не е, че има нещо по-различно да ви покажа, просто малко друга част от мястото, където се намирам в момента. Да кажем, че малка част от плажа, останалата част, която може би мога за сега да ви покажа в това видео, защото отидох само долу, близо до ивицата, нали, където е плажната ивица, за да ви покажа основно морето как изглежда и, нали, по-нататък какви са нещата. Цяло ниче долу може да забележите какво всъщност се намира. Както виждате, опитах се да ви предоставя това блокче с най-добро качество, поне с качеството, което най-добре мога да снимам за моят телефон. Няма значение сега. Но като цяло мисля, че блокчето се получи много добре. Вижте само колко е красиво. И наистина, мисля, че вече тук ще е края на блокчето. Като цяло и други хора идват тук да се забавляват със семейството си, защото това място е поне за мен едно страхотно място, което може да прекарате страхотно с вашето семейство и да се насладите на тази красива природа и гледка, която имате към морето. Мога да кажа, че просто е уникално място, наистина някакси ми затопли сърцето отвътре. И ако и вие сте идвали, честно казано, мисля, че знаете за какво ви говоря. Затова ще се чуваме. Това вече ще е края на видеото. Лайк, субскрайб. Чао на всички, благодаря, че гледахте. Видеото до края. Да. Това ще е краят. Ето е пътичката. И в момента се тръгваме от това красиво място. И това ще е края на видеото. Чао.